Здравейте хора, аз съм Перфект и днес ще играем играта Майнкрафт. Добре. Поиграх малко извън кадър, но както виждате, пак ми лагна. Добре, не ми лагна. Просто ще направим нещо така. Ще идем в настройки, контроли и сега долу вървем напред. Готово. Готово. Още раз. Добре, поиграх извън кадър. Направих къщата, която не се получи много симетрична. Ето, 3 блока, всичко друго е по 2. Нищо. Остана малко дърво. Защото аз мислех, че ще направя огромно. Но остана малко и за втория етаж. Имам камък, който не знам откъде е, но го имам. А вънка мисля, това зомби защо не гори под дяволите? Ето го, как ще се разхожда? Добре, за този епизод мисля да направим нещо като мина. Трябват ми камъни, или камъни ми трябват, кобълстон. Ще направя кирки и ще там ще преминем ръката и ще там ще се завем в една дупка. И така. Добре. Сега трябва да направим това. Тук няма да ходя. Добре, имаме си дърво. Оп. Добре. Взимаме пречката. Ставяме. И така. Ще направим 3 кирки. Дървени. С които да съберем кобълстони. И така ще преминем към кобълстони. Или не кобълстони, ами камени. Неща. Добре. Що пак почвам да засича, бе? Трябва да изтървите светове. Да. Стоп. Давайте отново оправих това да засичаше. Не мисля колко. Когато изключих програмата за снимане, просто не засичаше. Поиграх 5 минути и не засичаше. Сега ми се струва, че не засича. Нищо. Да. Мисля да направя някакси по-дълго клипче. Имаме ли дърво в нас? Имаме. Сега какво правя? Готово. Пак лопатата ни трябва. Хайде да е стон вече искам. Тук ще копаем надолу. Тук само видяхме стон. Да. Не, това няма да учупа, ще го оставя като стълбичка. Не мога да се изкача после. Добре. Тук, да, хоп, и излизам. Тук, за безопасност, ще го държа една така. И отдолу ще си го ще си го направя. Не знам къде, и то ще поставя сапник. Торчове. Нямаме торчове. Така ще живее. Нямаме въглища. Дошли сме да копаем мина. Трябва да намерим въглища по нея.
Имаме храна. Пак достигнахме дът. Аз нищо не виждам. Надявам се вие нещо да виждате поне. Да. Аз нищо не виждам. Като забравяме да си взимаме торчове, така е. Не, аз нямам. Аз ще прокопим тук още малко. Пръст. Дяволите. Ами като гледам нямаме късмет, връщам се горе. Нямаме никакъв късмет, хора. Добре, качваме се. Добре, как съм? Добре. Спокойно. Спокойно. Всичко трябва да е перфектно. Но не. Окей. Стигнахме саплинга. Окей. Ето така изглежда къщата. Трябва и няма да правим втори етаж. Една малка къща за живеене. Добре, сега там ни намерихме кабел. Или никакъв късмет нямахме там. А ще идем ей там. Едно лопата, няма си хъпи аз. Кирката. Опа, опа, опа. Добре, тук има колко. Това е доста добре. Надолу ще се гмурна. Подемята имам достатъчно кирки. Добре, намерихме това, което ни трябваше. Не сме толкова алчни, ще слуша и това. И това. Ще взема 8 торча. Но малко бавно става. Ще направим една... Добре, ще се направя една крафтинг тейбъл. Да си крафтна каменна. Добре, работна маса. Взех постижение. Добре съм. Правя две такива кирки. Малко съм настинал. Аз може да се разбира по гласа ми. Стомахнах торча.
за да бера въглищата. Там тази. Ай така, стои. Тук се ни излезе на късмета. Така се каже. Добре. Sandstone. Пясък. Окей, няма да пипаме нищо. Продължаваме нататък. Това е сега 2 блока. Хоп. Така. И там има Sandstone. Има ли Sandstone? Какво има? Да, чувам зомбите. Това бягаме до тук. Добре, сега ще се изкачваме нагоре. И така. Останаха ни въглища за обиране, да си ги оберем. И айрон! Чувам прекалено много зомбита. Това бягам. Едно въглен сана. Що по дяволите не мога да... Зомби! О, не! Добре. Спокойно. Ти умре. Спокойно. Какво да ви кажа? Мисля да спирам вече.